И то, мисля, че направиха доста добро състезание на световното първенство. Те се класираха пети, ако не се лъжа, на световното първенство. Японките се готвят в Санкт-Петербург с руски треньор, така че е логично и да ги класират на това място. Да, други момент, който е интересен, че се оформя така втори много сериозен център в Русия, именно Санкт-Петербург, национален център за подготовка на... Не е само в Москва, сега испанките. Спецификата да се комбинират обръчи и ленти